Аз и другите, другите и аз. It's just me, myself and I. Не. А кои са другите всъщност? Семейство. Приятели. Гаджета. Домашни любимци. Познати, с които не сте си говорили повече от един път. Хора, с които се разминавате по улиците. Аз също съм една от така наречените други за някой друг. Някой казва, че сме се родили сами, за да си останем такива, за да не изпитаме разочарование. Но ако ги нямаше другите, теб също нямаше да те има. Хората са наркотик. Познавате се чрез другите, а после се обвързвате. Един разговор е достатъчен, за да вземеш едно малко качество на човека и да направиш свой събран и многоцветен образ. Представи си градина. Градина само с почва. А след това всички други, с които общуваш или си общувал някога. Виждаш ли ги? Всички тези цветя. Из цялата тази многочисленост само малцина са разсъфнали ярко отцветени. Това е защото ги познаваш по-добре. И в крайна сметка всички тези красиви 7 милиарда градини са дело на теб и на другите. Не страни от тях съди цветя. А за другите други още не знаем. Виждаш ли ги? Всички тези цветя. Стоп. Копира гаджето цвете. Представи си... Толкова тъпа избях някакво какво правя в момента. Не, още не записваме, стоп. Добре, хайде. Отпусната съм. Им чувство, че чета нещо на някакъв... Спри го. Добре. Камера! Работи. Начало.